Намираме се в село Бистър, което се намира на две реки, Ярешничка отгоре и оттамо Тламинска река, обкръжено с планини, Чудинска планина, Църноок, Бела вода. Така едно хубаво живописно място, което от много отдавна се е населявало с жители още от римско време па насам. Най-утвърденият начин човек да се развива е когато търси отговори за нещата, благодарение на които успяваме да се съхраним. Какъв е предела на вярата? Кое те прави истински българин? Територията, на която живееш? Начина на мислене? Показността? Тези и други интересни отговори ще опитаме да открием в следващите минути. Казвам се Димитър Димитров, прякор треперски, а този прякор е от дядо ми, който е бил такъв треперлив, като му нещо не върви, веднага почне да се издидзе и така. И от него сме добили този прякор треперци. Моят живот е малко... Не може да бъде нещастен, но аз си го искам такъв и много проблеми съм имал в тази държава, за това, че нали, говорим истината, борим се за нашите права. Какво да ви кажа, като малък имам една неприятна случка с полицията. На 16 години ме пребиха като куче тук от моста до полицията. За какво и сам не зная. И не е важно, че ме пребиха там на завоя. Единия от милиционерите ми пропсува българска майка. Аз му отвърнах на неговата майка. Не исках, нали, да съм до толкова безобразен, защото като се каже българска, сръбска, македонска, дали има такава, не знам. Мако е, нали, кофти. Преди имаше тук клон на шумското това, горското стопанство, където работеха повече от 10 хора от селото. Тук си изкарваха пенсии. Имаше разсадни, в което се отглеждаха фиданки, борови, от акации и други видове листопадни и иглолистни дръвчета. Но всичко това се закри. Пълно беше с деца. Има общежитие и то пълно беше. Се настаняваха децата по всички къщи околни и даже и по махалите. Имаше много деца, че нямаше место в общежитието. В мое време имаше над 200 деца в това 8-класово училище, основно образование. А сега има 10 деца от 1 до 8 клас. След 1945 година, как да ви кажа, тук гимназиите са били в Цариброд и в Босилеград едни от по успех са равни били на Белградската гимназия, защото България е изпращала учители, които наистина са били
по това време в България едни от най-добрите учители. И имам един пример от село Божица. Един студент следва в Белград и ми казва по изпит там по математика и вика, аз съм шестия поред, който полага математика, нали, получава успешен оценка. И професора го пита, кога идваш ти за Босилеград? Вика, кога имам пари или така на 2-3 месеца поведнъж или половин година. Абе, искам да отида там да видим кой ви готви така добре с тази математика. Това е един така пример, който се радвам и се гордеем, че е било така. Александър Димитров се казвам и съм председател на Сдружение Глас в Босилеград от 2013 година, па ето до сега. Преди това сдружение аз също така много години работех в неправителствения сектор. Бях колега на господин Никола в Културно-информационния център от самото му откриване, което, кажи речи, е от 1997 година до сега. С малки изключения, нали, много активно се занимавам с различни дейности, които в основата си имат цел да запазват самочувствието на българите в Западните покрайнини. И всяка една инициатива, пряко или косвено, има такава цел или такава мисия. Трудно ми е, когато не правя нищо, когато не работя. Така че всяка една инициатива до голяма степен изцяло е, как се казва, моя мотивация. Точно тя ми дава и енергията, защото ако съм пасивен, не се чувствам добре, обичам така да се хващам да си поставям високи цели. Това е правата дума и да ги преследвам. Доколко успявам, това е друг въпрос, но се справям. Мисля си, че когато хората си тръгват, те си тръгват доволни. И това е може би и мисията. Когато дойдат, те идват в Малкия Босилец, особено тези, които да за първ път, с мисълта какво се случи там. Обаче като си тръгват, те бързо идват отново. Така че това е може би най-важното. Информбюрото 46-та, 7-та, 8-та година е било дори страшно. Значи тук оттам е почнало да се хората притискат, бият, убиват. Колко убийства има тук по този наш град, ама не само тук, но всички наши градове. И като са ни взимали, виж колко умно са ни взимали. Там Цариброд на толкова далеко, Босилеград тук. И те може би са първо наблегнали на Цариброд да го асимилират час по-скоро, па след това Босилеград, понеже Босилеград е той е близо до Кюстендил, ама Цариброд е на 55-6 км от София. И много неправди, много малтретирания, много тьотеци и така нататък. И значи не сме видели бел ден, откакто 20-та година ни взимат. Подписва се 19-та на 27 ноември. Аз винаги слагам на тази дата тук български флаг с черна забрадка по средата. Па и затова ме викат в полицията, че съм отбележил този ден.
в селото напред имаше събори по-чести, така за Великден имаше, за Тодорица, Свети Јован, Свети Филип. Свети Филип поне и черквата наша е Свети Филип. Сега в последно време, около 20 години, служиме и служба и дохаждат граждани од Бистър, които живеят в Белград, България, Македонија, од сякаде по света, значи за Свети Филип 27 ноември и за Свети Илија, тоест Илинден на 2 август, голјама служба, голјам събор, срещат се тука нашите граждани одселени и тия тука од селото, с музика, с всичко, па даже и културни има меропријатија за тия дни. Напред, когато училиштето набројаваше повеќе ученици, имаше такива вечеринки, представи за Нова година, за 1 мај, и за други празници. Дохаждаше и кино од Босилеград във вторник, в четврток. Нашето градче, за съжаление, и специално Босилеград, все по-малко има културни инициативи. Това, което правим ние, е перфектно и е хубаво. Най-вече ние правим тези неща през летните месеци, когато и времето ни позволява. Но като цяло и в целогодишен аспект има доста събития, които организирам. Може би една паралела ще ви дам като пример. В културния дом Босилеград има може би над 20 щатни човека. Аз с моето сдружение съм единствено аз щатен и още 3 сътрудници хонорарни. Ние правим 2 пъти по-голяма дейност от целия културен дом Босилеград. Така че ето това е може би отговора на въпроса къде и как и може ли по-добре. Естествено, че може, но въпросът е на желание, основно. Аз се страхувам, че ще забравя някои инициативи, ако започвам да ги наброявам. Те са наистина безкрайно много. Последните няколко години вече, ето виждате, намирам се сред едни прекрасни картини, които са резултат от поредния пленер, който се състоя този юли, от 3 до 9. Имахме участници от 5 държави, включително за втора поредна година имаме участници от Украина, с което така желаем да покажем, че сме съпричастни с трудности, които изпитват хората там. Като цяло винаги казвам, гоним така някакъв мотив, който ще провокира така жаждата за културен живот, макар и в този малък град, на тези, които имат нужда от него. 3 години пленер, 15 участника тази година. Преди пленера правихме за пръв път седмица на документарното българско кино. 5 поредни вечери имаше проекции. Много добре се получи. Мисля си, че се наложи да стане и традиционна проява вече. Ето сега направихме и фотопленер. Преди това рисувахме по част от босилеградските къщи. Това също е инициатива, която е в второ действие. Миналата година направихме първото. Аз ще ви кажа един случай. Първо, 13-та година нахлуват нека сръбска армия и избиват 5 офицери. Били са вързани, негде са ги изненадали в някой хотел. Тук хотел си е имало тогава. Май на комар са били през цялата нощ. Те сутринта в 4 часа ги заробват и ги карат местността Воденици 1 километър от тук и ги карат да подпишат там капитулацията. Те не искат и ги избиват като врабци там, така, свързани ръце. И имаше... Да, и там ги погребват. Дядо ми е имал там градини, воденици, какви ли още неща. И той е сигурно помагал. И след 2 дена идва официално българската армия, изваждат ги, преобличат ги в нови дрехи и всичко и ги погребват тук в гробището. И до негде, аз помня паметниците, до 70-та година горе-доле имаше паметници, след това полека-лека. И никой даже аз тогава съм бил малък.
не съм се интересирал, а и друго. Трябва се и работи, трябва се и живее от нещо и така заед. И ме обвиниха, почнах да работим там, да ги търсим. Нали? Имам снимков материал, друг път ще ви покажа или ако искате мога и сега. И сега. И ме обвиниха, че съм повредил гроб. Интересна случка и ме глобиха у Сурдулица, ме глобиха с 30 нещо хиляди динара да платя за това, че съм повредил гроб. Отидох там и им казах, хора, вие вашата история си я чествате както си искате, а ние не може нашите. Това е жива истината. Как така? За вас може, за нас не може. Аз съм го правил с чист патриотизъм това. Не мога даже се обвинявам, че след толкова години сме започнали да защитаваме тези неща. И 1961 година бяхме 33 хиляди. Ние 34 хиляди, да речеме, Цариброд. Все пак беше сериозна цифра. А сега, след толкова години, сме под 2700 Босилеград. Това е някакъв геноцид. Просто не знам как да го определя. Това е страшно нещо, но ще се борим докато можем и ние няколко души не отстъпваме. Има едни неща, които нали, те карат да си задаваш някакви въпроси и това е може би най-трудното в момента, по какъв начин да ви го кажа. Дърпаш чертата и се питаш всичко това, заслужава ли си, променят ли се нещата към по-добро. Тук вече въпросът ми е много тежък и отговорът още по-труден. Мисля, че бъдещето не е добро. Хора няма. Мога да го. Без история няма бъдеще и според нас хората, за които историческата памет е кауза, заслужават признание. Благодарим ви! Трябваше нашите някъде в Европа да седнат с братята им сърби. На нас те не са братя. И да решат западните покрайничи. Всичко нещо, като прави с любов, с емоция, то се получава. И наистина аз съм сигурен, че по-голяма част от нещата, които правя, максимално се влагам вътре и сигурен съм, че нещата се получават. Но много хора работят неща, които не са им при сърце, не ги обичат и затова много се изстрада. И ето това е моето пожелание. Хората да правят това, което обичат и нещата би трябвало да тръгнат в добрата посока и да живеем свободно, защото свободата е основа за добри резултати. Като цяло, пълна свобода е нужна, а тези краища тук, където сте вие сега, босият са с години натрупани всекакви страхове, така че много сме далеч от свободата. Дано така по-бързо се случи.